само с няколко дума няма да мога да го кажа. Ще искам разрешение да са два пъти повече домици. Два пъти и половина. Добре. Всъщност аз съм тук съвсем професионален интерес. Аз съм доктор Койчо Поев. Доктор съм по етерични, лечебни и билкови растения. Доктор съм по ботаника, доктор съм по фитотерапия. Така. Доцент съм в Пловдивския университет по специализирана ботаника, професор съм на Академията на Виктор Востоков по алтернативна медицина. Занимавам се общо взето с билколечение, побръкнете в интернет, широко ще срещнете коментари за моята дейност. Но непрекъснато от 1982 година търся всевъзможни форми за алтернативни лечения, които да прилагам успоредно с фитотерапията. Бил съм на редица специализации в Азия, може би най-добрия вариант е от Усть-Каменогорск в Казахстан, където цяла година бях. Всъщност аз с Востоков там се запознах, там попрогледнах малко повече в тибетските форми на лечение. Преди, може би, година и нещо ми попадна информация за Пайдалъджин и от така професионален интерес почнах да роя да търся. Още нямаше книга, мисля, в България, намерих на английски, попаднахме някакви клипчета, взех да търся повече информация и най-важното е да реших да го пробвам най-напред върху себе си. Очудващо беше за мен, интересен, положителен ефект. Като всички мъже на тази възраст, или да кажем по-голяма част, проблеми с простата взеха да се появяват, гръбначна стълба, преди че аз практикувам йога, продължавам да спортувам от много години насам. Но все пак то устаряването си устаряване няма как да го спрем изцяло. Може да го забавим. Точно това се опитвам да правя и така убедих се аз, че Пайдалъджин има много добро въздействие, но колкото повече я практикувах, толкова повече въпроси ми излизаха пред мен, на които аз нямаше как да се отговоря. Тъй като освен едни клипове, коментари в интернета и книгата, нямах друг източник. Всъщност аз за тебе камера знам от Ида от преди доста време. Една от причините за да бъда тук е да се запознаем, защото имам доста пациенти в Бургас, на които не мога да предложа форми на алтернативно лечение, тъй като там ми липсваше познатие с когото да направя този контакт. Това е едната причина. Втората причина е да попия малко повече информация от източника за многото си въпроси, които имам свързани с подробности в техниката, защото техниката сама по себе си поставя непрекъснато нови и нови въпроси. Сега може би на такъв като мен, дето аз работя по-задълбочено, но не на любителска основа в цялата тази работа, но пък със сигурност винаги има си нива над който ще да е колкото и да е можеш и учен и ти трябва да пие информация от където трябва. И да, основата на това ми посещение са тези няколко неща, за които я казах, успоредно с което ми е приятно с нови хора, някои може би не познават от вас, други не, да се запозная и те така се създават едни общности на люди с еднаква посока на мислене и на интереси, които всъщност са малките общества, според мен, движещи в позитивна посока човечеството. Това за сега за себе си. Сърдечно благодарим.